събрахме и направихме първият протест. В момента е третия протест и резултати няма. Както виждаме, цените на горивата продължава да се дигат, въпреки че има мораториум. Нека и стане ясно на всички българи, че горивата определя цените на абсолютно всичко. Това означава хляба поскъпва, водата поскъпва, храните поскъпват, токът и парното също. Създадохме сила, за да се пребориме с тези неща. След като не може да се намалят горивата, техните цени, тогава да се дигнат заплатите. Нашите изисквания за горивата са да станат 2 лева, да има пълна прозрачност при определението цените на горивата и да има конкуренция, а не монопол. Никой друг не може да вкарва освен Лукойл. Той определи какви са цените. От Русия е пратен инспектор, който е видял, че има страхотни нарушения на закона, има наложена глоба на Лукойл. Въпреки всичко, цените остават същите. Одържавяване, незабавно! В тия случай правителството става. Сега ще дам думата на всеки един от нас и да си изкаже собственото мнение. Сега искам и аз нещо да ви кажа, което е много тъжно, за съжаление. Но може ли едни българи, които страдаме то като цяло, цялата ни страна, страдаме и да сме толкова малко, а не една по-полк певица да събират десетки хиляди, а ние тук 1000 човека нямаме. Срамота е! Моля министър. 100 000 откръжаваме в парламента. Само създават някакви комисии и някакви измисли да ми затварят очите. Има комисия защита на конкуренцията, която една година не може да каже дали в тази държава има картел. А ако започнем ЕРП-тата, ако започнем мобилните оператори, ако започнем търговците на сърно, още 20 години ще преход и ще чакаме да кажат има ли картел. Има! А нормално ли е? Ще спрем ли? Не! Ще се подиграват ли с нас? Не! А защо сме само толкова? Питате ли се? Да! Ими и ние се питаме, защото ги е страх. Защото ги е страх. Защото хората се притесняват. Защото се налагат цензура. На поп-полк певиците се явиха доста повече хора на концертите, само така да ви го кажа. Другия път се бъдат. Не ви ли е срам? Всички тези, които не сте тук, не ви ли е срам, че сме толкова малко? И къде са всички млади, напихте се с нощни сави няма? Къде сте? Ти не си поил другите ми? Наистина е така, по всички сложни дискотеки с нощ има 10 пъти повече народ, отколкото има тук. Замислете се малко на това, интересува ни всички, няма беден, няма богат. Проклятие на родите, бе! Това значи аз не карам кола. Ами ти си взимаш капчета и хляб, независимо от това, че не караш кола. Горивото не е само за колите. Това е за всичко останало в тази държава. Така е! Така е! Искате ли да ви кажа как определиха цената на бензина? Направиха едно проучване, в което се разбра, че тази цена, която произвеждат бензина, е същата на тази, която България трябва да вкарва бензина, ако ги няма. Ние имаме ли нужда от тях? Не! Вън мафията! По какъв начин те ни съдействат? По никакъв. Източват държавата ни по много начини. След като ние можем да си вкарваме бензина на тази цена, за какво са ни те? Той е на крава да губа на държава! Искам да ви кажа следното. След като не могат да свалят жените на горивата, да дигнат стандарта на българина. До кога? 20 и колко години преко чакаме? 22! Кога ще чакаме?
Една заплата от 1000 евро и една пенсия от 500 евро, мираш ли? Ти излезете да кажете, 22 години управляват всичките, да кажете, става ли не става, ще го бъде или не да го бъде. Кога ще ни кажа, колко време ще имаш, колко е толкова прем? Колко 30, 50, 100 години, кога ще правим прем? Няма плащане за плати. Хора, разберете едно, ние сме на дъното от цяла Европа. Това всеки го знае. За всяка една статистика за часовото заплащане, ние сме на дъното. Това трябва да знаете. Давани сме за лош пример навсякъде по Европа. Гърците плашат собствения си народ с това как е тук. Искате ли да бъдете като тях, българи? Не! Само ли да сме толкова малко, а да сме толкова зависими, кажете? Отгори проклятия на робите! На всички гръцки смоси сложено специален опиум, за да ги не имат тези младежите тука. Да, специален опиум, давай следващия. Връщам се, силни сме, като сме много. Като сме малко, оставаме малко и си мълчиме, това е. Повече гласност трябва тук и повече хора трябва да се съберат, да бъдем единни в това нещо. Всички ни интересуват. Не сме партия. Ние сме съюз, за да си изкажем мнението. Това е единствения начин, за да го изкажем. Натиск! Само натиск!